Страшно секси и силно съблазняващ, пристрастен към греха е първият роман от поредицата Греховни удоволствия, в който ще се запознаете с най-добрият психиатър в Нью-Йорк, доктор Диксън Матиус. Но въпреки че Диксън е сертифициран в разрешаването на проблеми на други хора, самият той не може да се задържи в сериозна връзка, и дори не може да бъде с една жена два пъти. Доденият, в който не среща не една, а две жени, събуждащи най-дълбоките му желания. Но коя ли да избере? Време е да разберем в една история, която не е препоръчителна за хора с слаби сърца, защото пристрастен към греха ще ви докаже, че пристрастяването се свежда до една проста, примитивна концепция, а именно желанието.